Гергина, пенсионерка пълна със спомени, но едва ли помни рождената си дата. Включила е на автопилот поне от 20 години. Начивяла е 3 съпрузи и неизвестно колко любовници. Нормално. Ма къде си тръгнал с тази свещно? Да гробищата ли отиваш? Не, ма Гергино. Еми, толкова е спрямо. Дойде. Духай. Той аз се хана отдавна да на гробищата. Абе, като казах гробищата, да се сетих да те питам нещо. Питай. Ти на колко лазърника станала? Моля? Питам колко годинки чукна. То неудобно, ама... На 33. Как на 33, ма? Час от 10 години те питам, че се на 33 седиш. Как не върна, ма как не шагна? То, Гергино, една жена много трудно се вкарва в 30. Ама още по-трудно се изкарва от тях. Ами ти, като казваш, че ще ходиш до гробищата, да се сетих да те питам. Ти колко годинки чукна, Помна ли? То трябва да има като читалището на Раковски 117 години. 117? И ще ходиш до гробищата. Ще имаш време да се прибереш от там. Имам. Само да намеря време. Един път, като бях да прилея на моя Иван Третия, Бог да го прости, се изгубих. И гледам едни младежи. И ги питам. Младежи, да знаете къде се намира гробно поле 20 алея 18 паметна плоча 35? А те знаеш какво ми викат? Стига пита, лягай където намериш. Както и да е. Колко стана сама? Да не изтървем сериала, че е излезнал един нов южнокорейски скопродукция с Сингапур. 1054 серии. 1054? Да. Дано да си жива да го изгледаш, Гледам. Правителството се на екрана го гледам. Много хубави мъже, мало. И млади. И за нас мислят, како Гергино. Ето виж какво пише тук. За вас, пенсионерите, остава в сила един единствен закон. Кой има? Закона за земното притегляне. Нютон, познавам го, те и такъв. Ето, вчера чух, че няма ли повече да го вдигат. Ма кой от правителството не го вдига, ма? Че те млади са ни управниците. Не, како Гергино. Няма да увеличават тока. Няма ли? Да. Оставам си 220 волта. Лала. Една жена на 33. Бивша детска учителка. Ако демокрацията я беше застигнала по-рано, то тя със сигурност щеше да бъде първият държавен ръководител от женски пол в страната. Има доста голямо родословно дърво, така че ако някои господа я оприличат със собствената си съпруга, то знайте, че приликата не е случайна и неволна. Типично нормално. Добре, Лала, ела тук, ама се изтърка. Напоследък съм много притеснена. Защо? От няколко месеца така особено нощем изпитвам топли и студени вълни. Ма како, Гергино? 100 пъти съм ти казала. Затваряй врата
изпитвам, как да ти го кажа, оргазъм. Оргазъм! Да. Како, Гергино, минали? Къде я ти каза, че това, което изпитваш, не е оргазъм, а бронхиална астма. Вярно. Имам странна бронхопневмония на белия и на черния дроб. Ама на този доктор иш му нямам вяра. И на нея нямам вяра. Едно време ме караше да се съблика. А сега ме кара само да се покажа езика. И ми предписа калнива. Посред зима калнива. Че защо на мене калнива? Как защо, Гергино? Да свикваш с пръста, Озе полковник Стаматлопол, личен съпруг на госпожа Лала. Любимо занимание, освен почистването на 7,62 мм автомат Калашников с подсемен гранатомет, е да плете половери и жилетки за феминизирането на съпруга. Дисциплинарно нормален. Свободно! Я постави тапочки и сядай да плетеш. Слушам! Лало. И ние едно време пеехме. Сега ги гледам младите, се съберат се и слушат разни прожити, без любов, Ивана, и турили на главите си ни любомени. И се друсат. И друсат. Пожар! И друсат. Горим! Пожар! Излизайте всички, излизайте! Точка. Бивша ли? Кур, наркоман, розовите слонове и сините котки са неизменна част от неговия живот. Син на известен в миналото партиен функционер, завършил колеж в Швейцария, а по-късно учил в Париж. Освоил всички начини и техники за готин живот. Най-голямата грешка, която е направил според него, а и според всички останали, е завръщането му в родината, където дори и дрогата е менте. Зависимо нормален. И друсат. И не може да познаеш кое е мъжко, кое е женско. Майтапче бе! Никой не излиза. Свикнаха вече. Това номер не минава, защото ония кур го е правил 5 пъти вече и никой вече не се възва. Айде къде? Защо всички ни гонят на бате? Те ще убият. След няколко година, като станем повече от тях. Аз ще пиша на Страсбург да ги съда. Аз ще пиша на Урсула и на Светлана. И ще пишеш и да. Асан и Мюмю. Братя-близнаци. Единият на 14, другият на 16. Братя с локти. От обществото и държавата. От опеката на фундация цигани играят в предепа. И други, които поради съображение за сигурност няма да назовем. Малцинство и нормално. Какво ли няма по земята? Пуснах ти един пръст от пластика, да топли край кръста. Дай да видим докъде съм стигнал, да надам ли още? Ще надавам. Още си уеме, ма. Утре като разправям има да се смеят. Да, ще разправиш. Да разстана за смях на хората. Аз да няма да разправям за това, че плетеш. Ти, ако искаш да знаеш, на всички тука мъжете плетат. Ама те си траят. На здраве. Ти сам си го казваш. Аз ще разправям за това, дето
за него може. Ти виждаш какво пише. Какво пише? Полинезия имало полигамия. Ами, не може да бъде. Не може да бъде, ако пише така. Що го пише, може истина. Разбира се. Чакай, ма. Какво беше той полигами? Се ли изкача от... От кое ли изкачаш? От такова! Полигамия, както Гергина, е женска. Всеки мъж може да се ожени за колкото жени си поиска. Наведнъж. Мале, штурава работа. Защо да штурава работа? Как ма? Ти представяш си, две жени в една къща. Че що не? Аз съм с една. И виж ли какво да рече съм. Вече цъфна и ще вържа. Айде му ръца. Ма че аз не съм че виновна, че ти си... Аз ли те карам да плетеш? Бе, ти не го караш. Аз го накарах. Ама кой го докара от това положение, а? На здраве. На здраве. Точка. Бивша лекар, педиатър, а по-късно патолог. Нещо, по което уважавам най-много в този свят е, цитирам, Аз най-много уважавам хидрофилно производните на етана. край на цитата. Ако я напълните една вана с водка, тя спокойно ще я изпие и след това ще ви заяви, че няма топла вода. Клинично нормално. Аз, нали? Че от 20 години му говоря за вредата от тютюна и алкохола върху нервната система. Да, ти не ми говориш, а ми го натякаш. Нощи в 3 часа си ме будила да ми говориш за вредата от тютюна. И го резултата. Абе стига му да ти забравям, че се вълнуваш. Аз като плета не се вълнувам. Виж какво пише от Гергинче. 90 годишен старец се оженил за 18 годишна девойка. На здраве. Ма кой този тинейджър, ма? Еде да го знам. Някой си от Полинезия. Штурава работа. Ма ти пък само това знаеш. Штурава работа. Че у нас като е забранено, че какво? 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 Само знаете да... Какво ма? Да си въртите главите насам натам, като видите някой по-младичко. Въртим. Въртите ги не, ами ги извивате на 180 градуса. Стига ма. Гледам гоня. Фанала една млада. И ръкомаха ли ръкомаха? И звезди сваля. Кой ма? Оня те рути наскоро. Да. Ама, той те ме рути, когато ли жени. Ръкомаха ли ръкомаха? Ама само с едната ръка ръкомаха. То само с едната ръка ма. Другата му беше заета. Падава го през кръста и барабани. Барабани, барабани, барабани. Що ме барабанил, нервен е бил. От нерви се барабанил. И аз съм барабанил. Кома съм барабанил. Ти внимавай да не пожарите. Той като е нервен. Да си седи вкъщи и да си плете жилетки. Ще плете. То не може човек да види нещо по-младичко, по-хубавичко. И да не го поглежда, но така се изпитват естетически чувства. Бащински. Да. Естетически чувства от човека да е естетически чувства. Зарядно за наши две лица, да се хванат това гламовото, де цяло да си правим фатално. То поне да беше фатално, то кьораво на здраве. Ти не му бери гайлето. Той за кьоравите овце си има купувачи. Признай си, че по-добре щеше да ти бъде, ако вкъщи имаше още една жена. Но ти не се чуваш какво приказваш, ма. Защо не? Сам. За мен помисли. Тогава ни плетка ще ми оправи, да ни нищо. Чакай, тома, не жени. Чакай, сега се сети. Може, ако са в различни апартаменти на 5 км разстояние. Едната ще е в Пловдив, А другата в Ракуйски. аз ще ида при нея. И ще кажеш, че си при мен обаче. Да.
А ние с Анастас ще идем в Калигула. Ще си пием ракета и ще приказваме за мъжки работи. И за метал. Ама ако тук имаше едно младичко, нямаше да ти дойде на ни за Анастас, ни за Калигула. Щяхте си натискате папцалите вкъщи. Да и така щеш да ми е по-удобно. Тя да ми чисти, пък аз да си дом-дом-дом. Що пък тя ще чисти? Ще чисти и хороша игра. Ще играе. Тя да някоя по-ербак се изтегне. Тя няма да може да се изтегне, защото хората са се погрижили. Да. Но то си пише тук, вона. Първата жена е старша. Каквото каже тя, това става. На здраве. Няма какво да ми я защитаваш, че. Откъде на къде ще ми я защитаваш? И няма с година съм свободен да я защитаваш. Къде на тези защитаваш, че няма? Коя? Няма! Откъде да знам коя? Аз къде да знам? Аз пък даже не я познавам. Вижте какво ска. На мен готвенето не ми пише. Аз ще готвя. Обаче чините ще ми е тя. На здраве. Хайде, моля се. И 3 жени да сте, пак аз ще ми начините. Че по-добре щеше да ти бъде тук да има едно младичко. Да му плетеш жилетки. Слушай, престани с това мъжество. Ще усещам куките в ръце си като 2 саби в ренги. Ще ги изнижа и ще дупча и ще ръгам доктора Жасъм. И бе! Няма да престана, докато не ми признаеш, че съм права. Добре, хайде, вие. Право си. Значи 2, а? Не. Значи 2, а? Не, нали казвате, понеже ви кажа, аз изобщо. Каква смяташ да си взема? Каква ще взимаме? Руса или чернокос? Госпожо, искам да ви презентирам декомпозицията на цветовата гама на вкусите при жените. Не може да ги познаете коя руса, коя чернокоса. Гледате днес руса, утре чернокоса, други ден червена. Те се бойдисват, ви казвам аз. Бойдисват. Гадриел, роден в хитното българско село Дъндълдрътка, Ямболск, поданик на републиката. Ако имате въпрос, който не можете да решите, просто се обърнете към него. Той знае всички отговори. Не човек, а магистър. Специално нормален. Гадриеле, аз съм сигурна, че той ще вземе руса. Що ма? За да ми прави контра. На здраве. Госпожо, на безвъзмездно отдадено чистокопитно млекопитаещо не се дискутира зъбния статус. Какво каза? Той каза на Харизанкъм, зъбите не се гледат. Да. Аз съм изобщо против тази история с приложенство. За това четам нещо, но трябва да се гледа на клетката. И няма да чета, докато не ми признаеш коя имаш предвид персонално. Много съм сещал и за той. Ти се сещал? Ами я да видим с коя се сещал. Стига, ма. Чакай. То у нас не е законно и не е позволено. Чуваш ли? Добре. Да речем, че е законно и да речем, че е позволено. Да речем. Коя ще ти? Например... Дощ. На здраве. Виждаш ли да форсираш? Питам те коя имаш предвид. Аз се форсирам, ами гледам ти изкарам ръкава и да почне другата жена. Питам те! Имаш ли намерение да вземеш дочето? Дочето. Има то хабер, момичето. Не, питам те. Имаш ли намерение да вземеш дочето? На здраве. Ма чакай, ма. Ти добре ако си. То дочето става. То яко ми се вижда. Хем ще помага в къщната работа, хем пък аз да купя някой друг полове или други... На тебе не ти ли е удобно? Защо, ма? Не, питам те, не се ли чувстваш неудобно? Аз съм се отбърнала на слугиня.
че като те чуя ще вземат на Филип Купфан само на Ол. Свърши. И аз. Се чуя после какво ще прави. Защо се съдиш сега? Не виж сега цялата работа. Ма няма да стане тая работа, драги. Нито на шега, нито на истина. Ти си го изби това главата, за да ти го изби аз. Ма нали ги видиш, а? Колкото ти им се иска полигамия, ние полигамия няма да им позволим. Няма, ама само гиатина ръкопляска. Гледай, не знам при тебе как е, обаче при мен това е положение. Всеки ден знае, че ете нещо и започва да ме тормози. Вчера чела нещо за хипноза. И реши да я хипнотизирам тази вечер. Гледах в коратя, и съм задрямал. Мале, като ми откъли ваша мама. Тъй ме хипнотизира, че не можах да заспя до сутринта. Много добри. Нас, когато иде, бягай бе. Приведи си го бе, чичуста мате. Кога съм го извадил? Вчера нещо за полиандрията. Какво е това полиандрия, чичуста мате? Ей, младеж, питай Гаргамел. Той е учен и ще каже. Госпожо, тъй като въпросът ви е твърде културно интерферентен и се базира на солидната фундаментация от вашата тенденция и апострофира ситуацията на вашата констатация, поради факта, че имате силно притъпена сетивност, парадоксален, рустикален менталитет и запек, вие нямате право да разговаряте с мен. Само стои за запика. Абе, кажи на момчето, моето е Андриота бе. Тихо! Измислиш. В Полинезия съществува полигамия, а в Холандия полиандрия. Тихо! Обявявам полиандрията за многомъжство. Да ти дава Господ и на тебе нас. Малко твоята уста. Божиите уши как герби. Що в ушите? Само там не съм. Слушай сега нас. Дойде се и вика, реших да взема още един мъж в къщата. Абе, Белки, що ме решила, ще вземи ти да знаеш. Аз това го знам. Затова викам, барам да вземе нашия Анастас. Ще се знаем. Браво! Хубаво си казал, чичуста мате. Много хубаво. Хубаво! Мале, що ли ми трябваше да те споменувам? Като грабна една пичулка, потроши ми кокалите от бой. Много обидно. Тя ми вика да те проверя къде ще стигнеш. Пък ти втори мъж да предлагаш. И това Анастас, за да не мога да ме пребера по калибрата с него. Ами, добре ти е казала жената, чичуста мате, то пиенето и секса са все хубави работи. Затова мъжете често изпадат в сексуално и интелектуален стрес, чичуста мате. Какъв е този стрес, бе, нас? Да не е нещо вярно, бе, младеж. Този стрес, чичуста мате, настъпва тогава, когато на мъжа му се твърди мозък и започва да мисли на аз е работа. Усещаш ли? Анастас, хомосексуалист, млад, красив и интелигентен индивид, обратно нормален. Разбрах. Ела, седи нас. Идвам. Казвам нас, само като споменах име. Бой, видях се в чудо. Много губи. Отидох при докторката, да се прегледам. Жената чука, слуша, обръща. Казва... Да плетеш? Тя твоята няма да се оправи, ама ти плети превентивно. За нея. Добре, че те послушах. Тогава плете и разпитам каквото ми падне по цял ден. Не остана ни вълна, ни пълнотно оплетен. И аз се чудих кой ми оплечи вълната. Известно подобрение. Усещаш ли? Известно подобрение усещам вече. Усещаш. Особено... Кабарите Москва. Ladies, Madame Zamusio, тук
Тихо! Мисля. Уважаеми дами и господа, ladies and gentlemen, мадам замезена мусю, тук, сега. Тихо! Мисля. Абе какъв? Прибавки в къде е смешен стар. Стига! Не бе, стрептоган. Вървяха ги следобед. Уважаеми дами и господа, ladies and gentlemen, мадам замезена мусю, говори паспорт. Тихо! Мисля. Крокодил. Чико! Остави жената да говори, бе! Старшина! Аз съм полковник, а тази е... Ти си пут почекал. Актриса? Да, бабушка. Яразаля Парфировна Шушнева, я съм велика актриса. Тържествена жества, по сцените на страната. И аз съм играла във великата Шекспирова драма. To be here or not to be here. What is that lecture? Жених ми! И аз съм играла в Большой театър в России. Аз съм играла на руска рулетка. И аз съм играла в Лебедно езеро. Како? Да. Не ти ма. Я играла със самия генерал Лебед. Голям ли беше? Толкова ли? Повече. Ало, грацията! Върви, играй някъде другаде! Ела Пълно! Аз! Не знам, че си свободно. Слушам! За съжаление, отдавна напуснах театъра. Напуснах го демонстративно. Розалия Порфировна Шушнева, бивша актриса. Според нея, но според всички останали, само бивша. Влюбена е на Албумена и Станиславски. Преминала през голямата Шекспирова драма. Розалия Порфировна Шушнева знае наизуст произведението на Толстой «Война и мир». Артистично нормално. И аз съм страшно нечувствителна и душа. Впрочем, мене и сега получавам десетки писма от различни театри. Канят ме, молят ме, но аз нет и нет. Я Розалия Порфировна Шушнева, я приятелка и близкая съратничка на Галени Станиславской. Я имам гордост. Аз ще направя театър за вас, приятели, защото ви сте най-талантливите актьори. Това го слушаме вече цяла година. Полковник! Пета. Скъпа Розаля, абсолютно подкрепям твоята идея. Тихо! Ето това е идея. Измислих. Неформална организация достигнала до консенсус. Съумява да изтласка геосинклинalни образования. Какво каза? Той каза: сговорна дружина, война повдига. Тихо! Да направим концерт. Браво, Чедо! Ей, тук съм подготвила някои дрежки. И аз гласувам за един жур. Извинете, госпожо, какво? Това е шмедаме, бе, момче. Не разбирам, госпожо. Това ежме ебе, не ми говори нищо. Аз ще покажа. Това, мади момко, е бал. Кой? Ту. Тихо! Мисля! Вариате! Гадже! Да. Гадже! Да. Не ти ма, улице. Гадже, такава велика актриса като теб няма как да няма някоя идейка в красивата си главица. Да, приятели! И аз съм подготвил един сценарий. Вариатетен сценарий, който... Значи ще има и канкан. Да, бабушка. Ето, сценарий в мен. Я да го проверя. Костюмите са на лице. Артистите са готови. Тихо! Измислих проблем. Кулинарно незадоволена биологична единица отказва да изпълни фолклорен елемент.
Какво каза? Той каза, гладна мечка, хора не играе! Хайде, си го пусти. Угоди! Хайде, аз ще питам. Такава, приятели, ако сте готови да започваме. Давай, Вето, хайде! Уважаеми дами и господа, мадемуазели, мусю, ladies and gentlemen, били сте някога във Франция? Били ли сте някога в Париж? Били ли сте някога в Мулен Руж? Ние ти казваме. Не! Да! Тогава момичетата от Мулен Руж, Париж и Франция ще дойдат при вас. Аплодисменти за момичетата от Мулен Руж, които всички да радят. Което е вярно, Исус самат ни е проверил всичките. Това е много резонация. Аз само питам. Тогава, дами и господа, ние ви представяме Кан-Кан. Go all those